Исках да попитам, как би могло формата на Нилс Христи или неговия подход да бъде приложен върху това, което е емблематично за нашето общество, което ти разказа и разкри много добре чрез случая на Козия рог? Сега, благодаря за въпроса, отговорът е в този слайд. Отправяме покана за участие с приноси в разбирането на социалната травма към хора с личен опит с социалната травма, които търсят и откриват нейното присъствие в ежедневието си, в приложни и научни дела в областта на историята, журналистиката, архитектурата, литературата, поезията, театъра и така нататък. Аз мятам, че целта на тази лекция е да обяви покана към хора, които се идентифицират с тези и с други области от управлението на обществените дела, които са готови да се събираме на подобни срещи като тази, за да говорим подробно по всички тези аспекти на социалната травма и социалното възстановяване. Аз мисля, че бързия отговор в момента няма да бъде сполучлив, защото ако успеем да развием проекта си, мисля, че ще имаме няколко семинара като този, посветени само и изключително на правните аспекти на социалната травма и социалното възстановяване. Зависи от скоростта, с която намираме хора. За сега мога да ви кажа, че съм намерил няколко юриста, съдии и адвокати. Намерил съм един историк, една историк. Снежанке, как не си историчка, нали? Не знам, обърквам се с тия джендър неща. Снежана Димитрова стои зад тази книга, която е един екземпляр на мисленето за социалната травма, отнесено към разбирането на историята. Силно ви я препоръчвам, защото ще прочетете историята през индивидуални истории, историята на Втората световна война на хора от балканските страни, най-вече от Югославия, в които ще видите цялата трагедия на Втората световна война, разказана компетентно от историк чрез индивидуални случаи. Намерили сме, мисля, че сме намерили журналисти или съвременни историци, които могат да припомнят колко много от съвремието ни е заредено с социална травма. Аз имам предвид събитията както в Югославия, така и в Камбоджа, така и в Руанда. И вероятно търсим още хора, такива, с които да можем да говорим по-подробно както за Куци и за Зебалт, така и за други литературни произведения, които ни учат за социалната травма. Така че, и с това приключвам. Опитах се да представя една идея и един проект в ход, не да ви дам, така да се каже, експертно знание, по-скоро да ви поканя за размисъл в една територия, която е отворена за участници.